Crypto Hunters, change your life. Здравейте! Започваме със седмичният анализ. Разгледаме пазара, какво може да очакваме тази седмица. Първо нещо, което направих е ето този Crypto Hunters календар, който директно взима данните от Forex Factory. Доста удобно. Апликацията е за Windows. Имаме си за седмичните новини, днешните, различните нива на важност на новините за High, Medium и Low, както и различните currency или така наречените валути. Доста удобен. Файл е exe, което не се инсталира, директно се включи, се пуска. Няма нужда от инсталации. Също направих и такава версия и за APK, която е за Android. Може да се свали от групата Crypto Hunters в Telegram. Двата файла са там, споделени в развлечения. Който иска, може да влезе в групата и си ги изтегли. И така, започваме с анализа. Какво виждаме в графиката на биткоин? Дневна графика, сега затворихме и месечната и днес отваряме седмичната свещ. Общо взето за сега нищо не се случва. На дневна графика виждаме, че цената се движи в тесен рейндж. Този рейндж доста наподобява така наречена bear flag. Ако си пуснем тук на линейка, виждаме дъното на bear flag. Ето го и върха на bear flag, който заформи така наречения триъгълник. Ако си пуснем и тук за дръжката на флага, една линейка, перфектен по учебник. А тук ще видим, може да имаме фейк пробив, така речен фалшив пробив, в една от двете посоки. Но вероятно е първо да пробие отгоре, да не успее да задържи, след което да върне отдолу. Но това са някакви спекулации, така речените прогнози, които не са чак толкова верни. Ще видим, първо ще разгледаме какво ще се случи в близко бъдеще. Ако си наложим ето така дръжката на флага, виждаме къде ни води до към 40 000 долара. Някой казва, че е невъзможно да падне вече под 60. Доста ме съмнява. Всеки има право на мнение. Първо забравих да кажа, че нищо тук споделението не е финансов съвет. Всичко е направено с обучителна цел. Казвам моята гледна точка. Не задължавам никой да влиза в сделки или според това, което съм казал. Някои хора казват, че нищо не разбирам. Един вид си говоря празни приказки. Някакви такива коментари, Елиот Уейв анализа не съм го бил разбирал, добре, всеки си има право на грешно мнение, така да се каже. Предишния път, когато изподелих Bullflag, той беше също на дневна графика. Че не е това. Bear Flag исках да кажа. Ето го. Перфектно изпълнен. Аз ще видим дали ще се получи точно така. И с този флаг, дали ще продължи още един път надолу. И да разберем. На дневна графика. Това съм го показал и преди на завършената пета вълна и в момента имаме 5 вълни надолу. Като трета вълна перфектно докосваме Fibonacci 3. Това е на логаритмична графика. Ако си измерим този импулс, виждаме тройката е закована перфектно. И в момента, тук както казах, заформим един bear flag, възможно да направи пробив нагоре. Докъде може да е този пробив? Този пробив може да е, измерим от втора до трета вълна. Този пробив може да е около, да махна това Fibonacci ни пречи, 382, някъде около 77 000, може малко по-нагоре, 79-80, дори до 83. Някъде тук в тази зона, след което вече да продължи надолу за пета вълна до около 50 000.
Дори мисля, че може да слезе и под 50. Но за сега това са прогнози. Предстои да разберем дали ще стане точно така. Но все пак ще има някакъв пробив нагоре според мен. Както казах, може да е до съвсем леко да пробие, да вземе върха ето тук до 74 075, тогава да продължи надолу. Не е изключено и това да се случи. Защо мисля, че ще ходи до 50 по-надолу? Така Берфа ви показах, 3-месечната графика. Ви бях показал, че заформихме, не точно тук, да. По-скоро за циклите. Предстои Bear Market и виждаме, че трябва да завърши около октомври, след 1 октомври общо взето, от 1 октомври до края на годината да приключи Bear Market. Виждаме, че има още доста път надолу, така че 44-50, както казах, не е изключено да видим. Като дъно на този цикъл. Хора ще кажат, че говоря глупости, няма как да паднем, и ще видим. Казахме, че няма как да паднем и под тук 80-90 или колко беше. Забравих вече, прогнози всякакви. На 6-месечна графика, скоро това е 12. Още началото на годината и казах, дори края на миналата година, че ще заформи така нареченото CRT. Ето го виждаме го CRT-то, перфектно заформено. Тук отворихме годината, 1 януари, точно под затварянето на годината. Направи опит нагоре, просто тества си съпорта, резистента по-скоро, тествахме резистента и продължаваме надолу. Ако не сте запознати с CRT-то, точно такъв е патърна, имаме импулсивна свеж нагоре, следващата взима ликвидност и третата свеж отваря от затварянето на предишната и като таргет вече трябва да ни е дъното на ето тази зелената свеща, около 38 040. Грубо казано, може да не слезе чак до там, може и до 46-50, както казах. И ето тук този годишният съпорт, зеленият, също не е изключено до 46. Леко бръкване под 50, както казах, с игла. Тук в момента точно почти да достигна до средата на гап. Съвсем леко не достигна до средата, много малко му остана. Имаме реакция нагоре. Казах, не е невъзможно да отиде малко нагоре до 78-80. Не е изключено и това да направи точно за четвърта вълна. И след това излезе надолу за 5. Седмичният целият, погледнем, перфектни 5 вълни и в момента ABC корекцията, която съм ви показал и преди, пълнена точно до единица, като по учебник. Имаме вълна B и вълна C. Като това е минимум, до който можеше да слезе, 60 000, или единицата, това е единицата на Фибоначи, но следващия екстеншън, удължената корекция на C, може да слезе и до 50 000, както казах. Това е дъното от 47 500, около 55-50, някъде тук в този правоъгълник. Булбер, това са циклите, да, това сме го разглеждали друг път. Булиш цикъла и береш цикъла, който трябва да завърши до края на годината. Така. Зато това виждам за биткоин. Един този берфа как ще се реагира, на къде ще избие първо цената. Много голяма вероятност да направи фейк пробив, както казах. Това ще видим вече. Ще има ли движение нагоре за четвърта вълна, което би трябвало да се състои по някое време. Може да не е сега веднага, може да е следващия месец и до края на месеца. Няма как да прогнозираме с точни дати и час. Етериума и той си следва биткоин, както знаем. Прави си хубава четвърта вълна, трета вълна. В момента предстои абсолютно същото и при него. Направи едно движение за четвърта, след което да слезе за пета. Пета е малко под екилова, това двойно дъно.
Дори може да направи тук до пета предишната и да прави едно двойно дъно и тогава тръгне нагоре. При него вълните са доста добре. И вътрешните вълни добре са заформени. Четвърта, пета, техниката по учебник. И в момента да направя едно ABC нагоре, точно до четвърта вълна. Това виждам за Етериума. Биткоин доминацията, при нея абсолютно нищо не се случва. Върви си в един тесен рейндж. Някои аутове си правят движенията, но те са такива единични случаи. Просто там парите се вкарват и се изкарват бързи приходи. И така. Друго, което гледах, USDC доминацията. Да си възходящ тренд. След като взехме тази ликвидност, върнахме за корекция и след това пак избиваме нагоре. При USDT-то абсолютно същото. Тук взехме този AQL High, който съм ви показал и преди. За вечера рано или късно ще го вземе. Всичко си върви по план. Нищо, че не сме в bear market. Някои хора твърдат, че все още не сме. Не знам все още ли го твърдат, но както казах, има хора, всякакви мнения. Всеки има правото да греши. Биткоин така разгледахме. Друго, което може да разгледаме, е злато към биткоин. Злато към биткоин, виждаме какъв възходящ тренд си прави. Това е спрямо биткоина. И в момента трябва да си направи трета вълна до към 2.618. Някъде измерих, след това да направи корекция и да си продължи отново нагоре. Означава, че биткоина все още има да прави корекция, след като златото върви нагоре. Gold Spot, това е стара графика. Имах на златото по-актуално. Те вълни. И тук си направена корекция. В момента отново връща нагоре. Дали ще вземе този връх? Ще видим. Или ще направи по-нисък и след това ще продължи надолу. Видим златото какво ще направи. Доста непредвидимо. Дано време само нагоре, без много големи корекции. Пак си прави корекции. Виждаме. Тук на трета вълна си направи корекция. Доста дълга пета вълна. Следва пак корекция. Отново връща за ретест. Това е което виждам от пазара. Друго интересно. Orders. Да, това ще да забравя. Това е графиката Crypto Total Market Cap с изключение на топ 10. Тук много хора казваха, че отиваме за out сезон. Казах ви още тогава, септември месец, и в момента заформи ABC корекция. И няма как да ходим за out сезон да правим нови върхове на аутовете, но много хора не вярваха. И виждаме какво се случи. Взе си ето тази ликвидност, голямата от големия краш, октомври месец, 3 октомври там кога беше краша. Взе си ликвидността и даже още не е стигнал до единицата на C корекция. Логаритмична графика. Доста вероятно е да си вземе тази корекция си направи точно до тук. Ако изпусне, виждаме, че долу или дъното на bear market все още е далече за повечето алткоини. Виждаме 382 и 618 на Фибоначи, докъде води чак. Точно на двойката на предишната корекция. Даже под нея. И така. Друго, което индикатор е готов. Бях пуснал томбола. Някои хора се възползваха. Вчера изтеглих печелившия за индикатора Crypto Hunter Scalper 3.0. Хора ме питаха как се работи с таблицата. Ами таблицата взето ни показва на всеки един таймфрейм структурата или какъв ни е биаса за деня, дейли биаса. Гледаме тук от 5 минути до един ден всичко е bear. Поред тези данни накрая ни показва конфлуенса, което е strong или силно мечи.
Strong Bear. Като сигнали имаме на всеки един тайм buy и sell според другите данни. Калкулацията между другите данни тук ни определя на всеки таймфрейм какво имаме. Дали е за покупки или за продажби. Дневна графика неутрално показва. Табличката може да се оголемява, да се премества във всеки един ъгъл. Графиката биткоин доминацията ни показва в момента в лек възходящ. Са много минимални движенията. USDT, USDC, което ни е доста важно. В момента ни показва, че е бул в малкия тайм. На другите някои таймовете е bear, другите е bull. Така че е различно. Евент, това е доста важно. Показва ни на всеки един тайм дали отварят шортове или лонгове. Или затварят обратното. Long opening, виждаме, че на 30 минути отварят лонгове. Това е според движението на CVD, делтата и Open Interest. Според тях се определя дали в момента затваряме позиция или отваряме. Доста полезни данни има в тази табличка. RSI на всеки един таймфрейм, къде се намира RSI индикатора. Взето, това ни е табличката. Самата таблица може да се изтеглите също, да влезете в групата в индикатори. Ето тук съм я споделил, CryptoHunters Dashboard. Отваряте линка, запаметявате си го в фаворити. Го зареди. Добавяте се към фаворити и вече от търсачката TradingView може да си го намерите. Тук отивате, вписвате Dashboard, Hunters Dashboard 2.0 и си го добавяте към графиката. Това е цялата процедура. Бота си продължава работата по него. Добавих и нови неща, Smart Stop Loss. Пред това къде ни слага Stop Loss, да не е зададен процент, примерно 2 към 1, да се крие под важни нива. Тук имаме Strongest, имаме по-тесен Stop Loss, имаме по-силен Stop Loss, който да е в предишен ден дъно или връх. Азия, Swing, High Time Frame и така нататък. Ето ги тук нивата отдолу, предишен връх, High Time Frame, Support Resistant, Swing, High Low, Азия, връх, дъно, или Камарио Пивотите, или също Нью Йорк. Доста полезна функция. Protection, това го бях показвал. Другото, което направих и ForexBot. Се свърза с MetaTrader 5. В момента, тук доста сделки ми направил вчера. Историята. Последните сделки. Взето към $550, мисля, че да бях споделил сутринта. В печалби, ето го, $549 ми беше направил профит. Това на демо акаунт е. Още го тествам на демото, но за сега се справя доста добре. Да го видим и него. Паралелно с криптобота го развивам. И това беше от днешното видео. Ако ви е харесало, цъкнете един палец нагоре. Абонирайте се за канала. Цъкнете към банката, получавате известие като кача ново видео. Имате желание, може да се присъедините към нашите групи в Telegram и Discord. И до следващия път. Съединете се към нас и се абонирайте.